На територията на Софийска област се провежда мащабна специализирана полицейска операция срещу купуването на гласове. Информация за полицейските действия очакваме сега от началника на отдел хранителна полиция към МВР София, комисар Петър Соколов, който включваме сега на живо да чуем. Престъпления против политическите права на гражданите. Основен акцент в тази операция е недопускане на нарушения, свързани с изборния процес във връзка с предстоящите избори за 27, които ще проведат на 27 октомври. Особено внимание сме обърнали на територията, обслужвана от районно управление Костенец, на територията на общините Костенец и Долна Баня. Заедно с нашите екипи на охранителна полиция на тези две общини на територията имаме представители от Националната агенция за приходите, Българската агенция по безопасност на храните и Регионалната инспекция по горите. В проверяващите екипи също така са включени служители на икономическа и криминална полиция от областната дирекция и районното управление. Проверяват се частни адреси, които предварително са набелязани, и търговски обекти. Ще проверяваме също така игрални зали и заложните къщи. От началото на операцията до сутринта, колкото и малко часове да са от провеждането на операцията, имаме следните резултати. На територията на община Костенец и Долна Баня са проверени 76 лица с 60 моторни превозни средства. Задържани са 6 лица, 3 от които са лица, представляващи интерес, криминален интерес за полицията, и 2 без лични документи в себе си, на които в момента се установява самоличността в районното управление. Профилактирани са по време на операцията и 4 лица, които също представляват интерес за полицията. По закона за движение по пътищата до момента са съставени 2 акта и 1 фиш, като на входовете и изходите на двете общини има сформирани КПП-та, като също така в тази операция и в екипите имаме и служители на дирекция жандармерия, които подпомагат нашите действия. Операцията продължава на територията на цялата област, както ви каза. В по-късните часове на деня ще получите допълнителна информация за резултатите, които са постигнати по време на изпълнение на целите на тази операция. Може да кажете, какви имахте представляващи криминален интерес във връзка с престъпленията против изборното законодателство? Не са против изборното законодателство. До момента информацията, която имаме по време на профилактиката, са лица, свързани с кражби и посегателство върху собствеността на гражданите. Брифингът на полицията. Повече подробности знаете в обедната емисия новини в 13:30.